И здравейте хора, това е втора част. И тук по принцип се е намерил там с тази карта, са там. До нас се лена къщичка. Та майче първо или после. А в първо, ето тук ще ви покажа. Тук може да си купуваш къща. Чак сега, ако се белязък. Аз ви го показах в предното клипчете. Тук повече тайни места нямаше. Майче ще бъде хубаво да си има мотор. Ама вече играта знае кога. Искам да ми е бързо. С картата ни трябва да я тръщате. Ето така и влизате. Бум. Бум, шакаляка. В принцип тук си мислех преди, че има тайно място, но няма. Ако искате, ако знаете английски, си го скриншотнете. Просто докато ви обясня, то цялото клип ще отнеме, тъй че не. Мога да пиша тук нещо. Не, ще напиша girl. Girl. Това е много голямо. Така. Хайде де! Чакайте сега да видя. Си я спомням. Ако е любимата ми. Дано да не е любимата ми, защото си я взимам. Не ме питайте, що минавам тъй. Аз съм била... Коя къща е? Ама къща 14, мине си 17. Колко съм била тъпа? Тук някакъв съм справа къща. Тук също. Да. Ни показах едно място, което е елементарно за намиране. Понеже то там има много път от тук. Хоп, хоп, бум. Бум, шакаляка, бум, бум. Някой си пишат. Интересен чат. Да. И хора, сега ще ви покажа един хак вместо тайно място. Ей сега. Тук има 3 или 2. 3 или 2. Тук има една стена, можете, ако знаете от съществуването на Brookhaven. По принцип, това не знам също навсякъде, просто не го знам. Хаштаг. Ама на Roblox за сега. Мама, кой е минал? В принцип имаше преди един хак към един портал. Но то беше в стария Brookhaven. Сега го подновиха. От тук малко по-напреди има
ето тук е и тук може да се забележи даже, че липсва малко. Писате туф. И да, и се озовавате на тайно, но огромно тайно място. Откъде ги знам ли? Като малко гледах много клипчета. Аз, откакто влезах в Roblox, поне на мисъл, като бях малка, играх в Brookhaven и Ду. Между другото, сега се седих и за още едно, което аз открих. Ха-ха, подпалите са колата. Та, ходите на хотела, който преди ни беше. Аз мислих, че там е квартири са, пък то било хотел. Та, като стигнете тук, тук идвате. След това е така и бум, шакаляка, бум. Аз тук се скрих, когато играх с приятелката ми по Кейва на Гриница и тя не можа да му открие. Ето уж знала всички тайни места. И ето от тук може да слезнете отгоре на хотела. Между другото може да се качите отгоре на хотела. Не успях. Та, нали казах по-рано, че със самолет може да летите. Той ли е самолета? Уха, правили са го по-голямо. Я да разгледаме. Имам подновени работи. Нямам нищо. Бум, шакаляка, бум. Вижте сега как да сте като светкавицата. Ето тук идвате и бум, направо светкавицата. Аз съм светкавицата Мукин. Та тук се присувавате. Та на обичайната окото, но ето тук, тето пише нещо. И бум, падате с парашут. Яко е, нали? Яко. Е така може да се качвате на сградите и пенсията ви да не може да ви открие, като играете Roblox. Между другото, тук бъдеш доста бързо. Та хора. Друго тайно място, друго тайно място. В принцип има на една къща тайно място. Забравих за едно тайно място, дето щях да ми го покажа. Сега мислих между другото са тайни места. Та, отивайте тук къщата, дето е от църквата. Не, тук е ще. Тук ли? Да, тук е. Дявам тази къща, като бях малко, ми беше любимката. Малко ми прилича на едно Roblox човече, но няма да съм на твоите телето. Къде? Идем. Ето. Да, влизате ето тук. Ето тук влизате. В този кроп. Забрахме името. И вижте, и може да видим и тук
че тук е мистер Брокейвън. Той си става Брокейвън. И му казвам мистер Брокейвън и аз не знам защо. Та на тази къща ще е нещо като бонус. Тайните места. Която буквално е пълна с тайни места. По принцип са само 3. Що казвам, че е пълна? Бърках къщата. No, girl. И мамка ме някакво слагат. В принцип ето тази. Аз е мистер Брокейвън. Открих този хак. Сега трябва да излезна от играта само защото скрестих къщата, което е по моя вина. Хайде бей. Имам пейкин човеч. Шегувам се. Ако кефи, пишете долу в коментарите. USP join. Джонирала ме. Ходи тук са. Просете, защото няма значение къде идете. Ето тази. Чакаме да заредим. Да зареди. Ай бе. Колко съм тъпа, още не съм влезнала. Заключвам. Това е тайно място, аз го бях намерила, което е ето тук. И не мисля, че е тайно място, а тайно крищо се място. Диам. Качвате се на горния етаж. Ама забравих другото. Те бях 2. Забравих едното. Всъщност те са 3 и аз забравих 1. Нищо. Кой ви трябва? Гледайте. Всъщност не. Защо? Аз си имам нещо. Стълбата се качвам тук. Само приятелката ми може да се качва. Това е тая, бе. Та ето тук може да видим езика на Roblox. Та тук го има абсолютно същото и това са вече са тайно място. Или тук има? Не, няма. Та, това беше от мен и чао!